първо да не оценя труда на футболистите, независимо от начина по който имахме шанса да и държехме мача в ръцете, но все пак при тия трудни условия, при които играхме, и той е амбициозен противник, не ми се иска изцяло да отричам това, което футболистите на ЦСКА вложиха в играта. Да, заслужава човек да се съжалява за това, което всъщност след двата гола държеше като позиции и възможности за крайен успех. Лично аз съм недоволен от това стъписване и предаване на средната линия, в която нашите полузащитници изпуснаха всъщност контрола на играта и прекалено дълго се задържа топката в наказателното поле. Необяснимо, без всякакви такива постановки и задачи, и това никак си е някакъв сигнал вътрешен, без наше участие, това прибиране в наказателното поле. След 2 на 2 видяхте, че отново владеехме топката, опитвахме се, но след като си допуснал да така лекомислено да ти да е до грешки в защита и да изравнат, вече трудно мога да потърсиш отново решението в матча. Говореше за какво ли не преди този матч, напрежение. Имате ли вие някакви основания за критики, например, към съдията? Не, деца сега, където и да отиде, винаги посрещан на нож, винаги е, как се казва, едни го обявяват матч на десетилетието, другите матч на годината, трети не знам какво си. Едно е истина, че срещу ЦСКА всички играят с максимални така амбиции и усилия. Някак си ние цяла есен не можахме да усетиме този дух и поведение на противниците и подхождахме в много от мачовете. Мисля, че накрая има известна корекция, но в начало, когато загубихме доста точки, беше именно на това ежедневие, с което подхождахме към всеки мач, без да преценяваме именно този факт, че противниците ни играят много мобилизирано срещу ЦСКА.